Добър вечер, България! Започва последният печен. Оставете днешната работа за утре. Седнете удобно на дивана и си подарете 60 приятни минути. Ето и първият въпрос в играта тази вечер. В кой град е роден Петър Поп Ангелов? Хайде да играем последния печели. Първи посрещаме двукратният победител Борислав Домощиев. Добър вечер, шампионе! Добър вечер! Радвам се да те видя отново. Да видим кои ще бъдат твоите претенденти за днешният епизод. Дейвид Чешов от София. Здравей, Дейвид. Добре дошъл в нашото студио. Следващия претендент тази вечер е Елена Русанова от Плевен. Здравей, Елена, и добре дошла в студиото. Здравейте, последния печели. Благодаря ви. Последният претендент тази вечер е Ивайло Дянков от Разград. Здравей, Ивайло. Добър вечер. Добре дошъл при нас. Елена, като кавалери, искаме първо да чуем твоята малка история. От Плевен съм, на 44 години. Работя в сферата на търговията. Дали ще изтъргуваш добре днес твоята победа? Ще пробвам. Ще опиташ? Да. Пожелавам ти забавна и успешна игра и благодаря. Да се видим в трети кръг. Ивайло, каква е твоята история? Аз съм на 50 години от Разград. Работя в сферата на производство на царевица, обработка на производство на царевица като оператор. Земеделски култури. Да. Великолепно. Значи все още в България се произвеждат много неща. Пожелавам ти успешна игра и да се срещне в трети кръг. Благодаря. Дейвид, здравей и добре дошъл при нас. Каква е твоята история? На 30 години съм от София. По професия съм инженер и по-конкретно микроелектроника и производство на чипове. В свободното си време обичам да спортувам. Най-вече плуване и колоездене. Великолепно. Дейвид, на кой си кръстен? Не съм кръстен на някой дядо или роднина. Просто са харесали името. Наистина великолепно име. Библейско име Давид. Точно така. Пожелавам ти успешна и забавна игра, Дейвид. Благодаря. И да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Борислав е нашият действащ шампион в последния печели. Какво трябва да знаете за него? Боби? Освен всичко, което вече съм казал, съм хобби музикант, с приятели свирим и пеем за приятели. И... Ах, че хубаво. На какво свириш? Свиря на китара, на бас-китара, на акордеон, малко на цигулка, на саксофон, на дудук. И устна хармоника, перкуси и изпускам сигурно нещо. Е, това вече е много. Това е Боби, нашия действащ шампион. Пожелавам на всички успешни и забавна игра. Правото да стартира днешният епизод, знаете по нашите правила, получава този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на любимите ни зрители. А днес той е. Кой е родният град на Петър Попангелов? Боби? Самоков. Сигурен ли си? Не. Аз пък съм сигурен, че ти получаваш правото да отвориш днешният епизод на последните печели. Преди Боби да направи своят избор, запознайте се с сферите на познание. Болка, моркови, календар и Национален дворец на културата. Боби, какъв ще бъде твоят избор за начало на днешният епизод? Избирам най-голямата болка за 40. Най-голямата болка за 40, да се отървем от нея първи. В филма «Болка и величие» Антонио Бандерас играе ролята на застаряваща режисьор. Коя актриса играе неговата майка? А верният отговор е Пенелопе Крус. Не сте ли гледали този филм? Не ви е останало време. Това, между другото, е последният филм на Педро Алмодовар. И така, продължаваме напред. Боби, тази болка явно ще остане. Следващата коя е? Болка за 20. Как се наричат органите, които улавят промени в околната среда и ги пренасят към нервната система за обработка? Боби? Рецептори. И това е верният отговор и ти записваш първите 20 точки в играта днес. Рецепторите пренасят информацията за болка през гръбначния мозък та до главния мозък. И те са разположени навсякъде по кожата. А кожата, както знаете, е най-големият орган на човешкото тяло. Има ги и по вътрешните органи, по костите, навсякъде. Боби, следваща сфера и за колко точки? Сферата отново е болка за 10 точки. Явно искаш въобще да затворим тая сфера. Искам да се отърва от всякаква болка. Адмирирам. Как се нарича болката,
която продължава повече от 6 месеца, дори и след като болестта или нараняването са излекувани. Елена? Хронична. Браво, Елена, добре дошла в играта. 10 точки за теб. Елена, всичко е в ръце. Следваща сфера за колко точки? Календар за 10. По времето, на коя война в България се приема Григорианският календар? Боби? Първата световна. Сигурен ли си, Боби? Не. Но пък даваш поредния верен отговор и още 10 точки в твоята банка. Григорианският календар е въведен в гражданският живот през 1916 година. И точно тогава 1 април става 14 април. Боби, следващата сфера за колко точки? Приключваме с болката с 5. Няма болка повече. Ето го и въпроса за 5 точки. Продължете текста. Болка е, когато ме докосваш. Лудост е, когато съм сама. Силна съм, когато ме обичаш. Търсете във всичко на... Боби! На света. Още 5 точки в твоята банка. Песента «Искам те» от едноименният албум на голямата Лили Иванова. Добре, Боби, затворихме болка. А сега на къде? Витамините лекуват болката, моркови. Правилно. Витамини за 20. В коя европейска държава студентка се подложи на морковена диета, за да получи каротенемия? Дейвид. Англия. Защо мислиш така, Дейвид? Имам някакъв такъв бегъл спомен, че бегъл съм спомен. Го чул някъде. И този бегъл спомен ти носи 20 точки в твоята банка. Верен отговор. Помниш ли нещо друго от този случай? Не, наистина не си спомням. Чел съм просто някоя статия в интернет. Случая, между другото, от 2007 година и става дума за една студентка по психология и тя решава да се подложи на тази морковена диета за един месец. Става дума за спор с нейни съквартиранти. И наистина, на края на този месец, тя по-оранжевява. А това е каротенемията. Дейвид, всичко в твоя ръце. Следваща сфера за колко точки? Пак моркови за 10. На кой континент е култивиран морковът? Боби? Южна Америка. Южна Америка не ти носи 10 точки. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Дейвид, Елена и Вайло. Дейвид. Европа. И ти бъркаш, Дейвид. Трети, четвърти шанс. Елена и Вайло. Елена. Азия. Еми, те не останаха много континенти, да ги пробваме всичките. Азия е верният отговор и тези 10 точки ви за твоята банка. Има данни, между другото, че още преди да бъде култивиран моркова, е бил използван за лекарство в Азия. По време на европейската колонизация, моркова достига и до Америка чак. Елена, всичко е в твоя ръце. Моркови 40. На кой легендарен певец и китарист принадлежи песента Purple Haze? Боби? Ян Дилан. Ян Гилан е грешен отговор, Боби. Елена? Налучквам, не знам отговора. Дейвид Бауи? Не е налучка. Не е и Дейвид Бауи. Дейвид и Ивайло. Дейвид? Лени Кравиц. Прекрасен изпълнител и китарист, но не е и той. Иво, всичко е в твоя ръце. Е време да се запишеш. Не е Риши Блякмор. Става дума за... Джими Хендрикс. Великия Джими Хендрикс. Purple Haze е един сорт лилав морков. А иначе парчето Purple Haze е под номер 17 в класацията 500 най-велики песни за всички времена на списание Rolling Stone. Елена, всичко е в твоя ръце. Да затворим моркови за 5. Коя зимна скулптура има вместо нос морков? Боби. Висулка, на места известна като шушулка. О, Боже, Господи, Боби. Ти май не слушаш. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Елена. Снежният човек на двора. Точно така и те 5 точки влизат в твоята банка. Знаете ли, между другото, че имаме Международен ден на снежния човек? И знаете ли кога е този ден? 1 януари. Че е през януари, през януари е. Но си представете, снежен човек, който държи метла. Хелоуин. 18. Хелоуин. Не, кое е това число? 18. Снежен човек да държи метла. О, осмица.
18! Точно така, Боби е прав. Метлата е едно, а самия снежен човек е усмицата. Елена, календар или НДК? Календар за 20. Началната дата на ислямския календар, 16 юли 622 година, е свързана с бягството на пророка Мохамед от град Мека и преселването му в... Боби? Медина. 20 точки лиде твоята банка, верен отговор. Къде знаеш, Боби? Интересна ми е темата, свързана с исляма, историята като цяло. Какво знаеш още? Не много, но основното е, че в крайна сметка двете основни течения в исляма се разделят на базата на това дали са преки потомци на пророка или другата част са тези, които всъщност завоюват правото да бъдат не потомци на пророка и да бъдат предводители на арабския свят. Много изчерпателна информация. Иначе, за ислямския календар бих могъл да добавя само, че това е лунен календар. И той е свързан с оборотите на Луната около Земята. Има не 365 дни, а 354. Тоест, 33 лунни години по този календар се равняват на около 32 слънчеви. Мисля, че всичко е в ръцете на Боби. Календар за 40. В разработването на кой календар дейно участие взима Омар Хайям? А верният отговор е персийският календар. Този персийски календар, наричан още ирански календар, е астрономически слънчев календар. И той е използван официално в Иран и Афганистан. И така, Боби, календар или НДК? Календар за 5. Колко месеца са персонифицирани в календара според българската митология? Елена. 12 месеца, но не съм сигурна. Грешен отговор. Боби. 4. 4 е верният отговор и още 5 точки в банката на Борислав. Кои са те? Мисля, че следват сезоните годишните, но не мога да ги назова по име. Януари, февруари, март и април. Това са голям сечко, малък сечко, баба Марта и лъжко. И така, Боби, няма къде да бягаш вече. Национален дворец на културата. Национален дворец на културата за 20. Символът на НДК е изработен от Георги Чапкънов, Чапа. И представлява стилизирано... Боби? Кълбо. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Дейвид, Елена и Ивайл. Елена. Слънце. И това слънце с 20 точки влиза в твоята жълта банка. Верен отговор. Той е направен от бронз и напомня за красивите резбовани тавани на тревненските майстори. Елена, следваш въпрос от тази сфера? Национален дворец на културата за 40 точки. Браво! Добър избор! Кой е създателят на спектакъла Lord of the Dance? Елена. Майкъл Флетли. 40 точки и вече имаме нов лидер във временното класиране. Какво знаеш за Майкъл Флетли? Почти нищо не знам. Гледала съм го. Това е човека с крака без стави. Невероятни бързи крака, невероятни изпълнения на неговите танци. Уникални танци. Това е човекът с най-бързите крака в света. Да. Или както казват всички за ирландските танци, най-летящите крака в света. Той прави два рекорда на Гинес. Първо, за една секунда той прави 28 стъпки. И през 1998 година той подобрява този рекорд. И вече прави 35 стъпки в секунда. Преди няколко години той се оттегля заради множество травми, болки по тялото. И сега в момента е само хореограф на този ансамбъл. Така, останаха два въпроса в сфера Национален дворец на културата. Елена, 5 или 10? 10. Чие име носи Народния дворец на културата? Борислав. Людмила Живко. И 10 точки влиза в твоята банка. Целият въпрос ще да прозвучи така. Чие име носи НДК до 1990 година?
При самото си откриване, между другото, НДК носи името Народен дворец на културата София. Но след смъртта на Людмила Живкова, той е преименуван. Остана един единствен въпрос за 5 точки. Но да видим временното класиране в края на първи кръг. Елена е начело с 85 точки. Следвана от нашия действащ шампион Борислав с 70 точки на второ място. На трето място е Дейвид с 20 точки. Иво, не успя да запишеш и една точка до този момент. Останаха едни 5 точки. Но даже и да попаднат в твоята банка, няма да ти дадат право да продължиш играта. След рекламите те чакам да вземеш тия 5 точки. Даже и на тръгване. Нали? Да. Останете с нас, дами и господа. Следват рекламите по БНТ. Преди рекламите остана само един въпрос. Едни 5 точки. Сфера Национален дворец на културата. Иво, пожелавам ти да ги вземеш. Благодаря. Кой английски актьор доби световна популярност с ролята си на доктор Хаус? Елена. Пас. Не мога да се сетя. Добре, втори, трети, четвърти шанс. Останете играчи. Боби. Боби, слушам. Килори. Това е верният отговор и тези 5 точки ги взима шампиона. Сигурно се чуете защо този въпрос е в тази сфера. През 2014 година Хю Лори имаше концерт в зала 1 на НДК. Той има своя група и изпълнява страхотен блуз. И повече от 4000 меломани бяха в залата. Беше наистина пълно догоре. Да видим сега колко е пълно при нас в края на първи кръг тази вечер, последния печели. Елена е начело с 85 точки. Следвана от Борислав на второ място с 75 точки. Трети е Дейвид с 20 точки в своят актив. Това са нашите играчи в втори кръг. Иво, доволен ли си от играта си? Доволен съм. Доволен? Да. Все пак беше тук при нас. Бях духовно тук. Продължавай да бъдеш с нас, макар и от къщи от дивана. Забавлявай се и се радвай на живота. Той е прекрасен. Благодаря. Изпращаме те с аплодисменти. Благодаря. Печелившата формула за успех е бързата мисъл, натискането на бутона веднага и късмета. Участвам в куизове, но може би като отборен играч съм по-силен, отколкото индивидуален. Правото да стартира играта ще получи играч с най-висок резултат. Елена, съответно всичко е в твоя ръце. Но преди да направиш твоя избор, Елена, ето ги и сферите на познание във втори кръг. Личности, актьори, фестивали и по света и у нас. Елена, какъв ще бъде твоят избор за старт на втори кръг? Актьори за 50, ако обичате. Имаш едно късметче. Какво ще избереш? Едно дърво. Коя актриса говореше с птиците, Боби? Снежина Петрова. Защо си притеснен? Много време ми отне, докато се сетя за името. Но пък на време се сети. Верен отговор! Това беше Снежина Петрова, а откъсът беше от филма Разговор с птици. Режисьор е Румяна Петко, а сценарият е Рада Москова. Боби, следващата сфера за колко точки? Продължаваме с актьори за 30. Ало, другарко, обаждаме се от таксиметровата служба. Преди малко тук сте убедили един наш служител, нарекли сте го идиот. Идиот, кретен ме нарече, кретен. Кретен сте го нарекли. Ще кажете ли най-после кой се обажда? Кой? Кой? Честен труженик. Когато се будихте един, два, три пъти. Ако не бях станал таксиметрова служба,
До сега трябваше да подскачам. Знаете ли, като си лягате, изключвайте телефон. Елена, слушам те. Това е Любен Чаталов, ако това е въпроса. Ти печелиш 30 точки, защото точно това е въпросът. Кого видяхте в отказа? Любен Чаталов. А това беше отказ от филма «Игра на любов». Януш Вазов, режисьор. Елена, следващата сфера е за колко точки? Да затворим актьори с 80 точки. Сериза? Du bon vin? Tu es mante, tu es vino. Mais quel pays! Quel pays! Кой е актьорът, който проговори на български в отказа? Верният отговор е Самуел Финци. А това беше отказ от филма «И Господ слезе да ни види». Българо-френска копродукция от 2003 година. Режисьор е Петър Попзлатев, сценаристът е Станислав Стратиев. Елена, какъв е твоят избор за следващата сфера и за колко точки? Личности за 30. Боби, слушам те. Това е един от водещите илюзионисти в България. Знам само артистичния псевдоним Орфи. Не съм сигурен за първо и второ име. Въпросът щеше да прозвучи последния начин. Видяхте илюзиониста Васил Николаев. Какъв е артистичният му псевдоним? Верен отговор, Орфи! И 30 точки за твоя табак. Гледал ли си го наживо? Да, в Дома на хумора и сатирата в Габро. Великолепен манипулатор. Страхотен професионалист. Един от най-добрите наши магове. Така, с един от своите номера, наречен «Разминаване със смъртта», Орфи взима отличие от световното първенство на илюзионистите в Швейцария и е единственият българин, който го е правил. Сребърен медал. Боби, следващата сфера за колко точки? Личности за 50, моля. Разбира се, разкопките са нещо много важно, аз сега идвам оттам, но заедно с това трябва да се пишете книги, да се разработват нещата. Сега, например, правиме голямата 7-800 страници ще бъде книга за 18-те години разкопки на Перперикон. Говоря, че за една чисто научна книга, голям колектив от 7-8 човека. Така че другата страна на археологията, това е именно писането на книги, писането на статии, публикуването на материалите, което е твърде важно. Кой известен археолог и историк видяхте? А верният отговор е професор Николай Овчаров. Той придоби известност със своите разкопки точно на Перперек, наричан още Перперикон. Пра исторически окултен комплекс край това село в Родопите. Продължаваме напред. Боби? Да затворим сфера личности за 80. Има моменти, в които човек иска да остане сам със себе си, да се освободи от родовите легенди, дори от корените си, за да разбере кой е и на къде отива. Ако човек мисли само за своя род, той остава някакси самотен, защото историята на България е изградена не от един, а от много родове. Как се казва жената от отказа? Наследница на Яворовия род.
А верният отговор е Явора Стоилова. Тя е оперна певица и е дъщеря на племеницата на Яворов, Ганка Найденова. Казват, че започва да се занимава с музика, за да се отдалечи от родовата карма на пишещите хора. И така, Боби, следваща сфера за колко точки? Фестивали или по света и у нас? Фестивали за 30. Така, Дейвид, слушам те. Ами, мисля, че това е Аполония фестивал, който се фестивал проведа. Аполония? Да, Созопол. Нито е Созопол, нито е Аполония. Ето го и въпросът за вторите ти шанс. В кой град се провеждаше фестивалът Ален Мак? Боби. Благоевград. Това е верният отговор. Помниш ли този фестивал за какво беше? Не помня, познах сградите. Фестивала Ален Мак, Боби, беше фестивал за политически песни. И се провеждаше в България от 1975 до промените през 1989 година. Боби, следваща сфера за колко точки? Моля, фестивали за 50. Как си пропуснал пик, как си пропуснал стих, как една любов невидима е минала. Винаги е така, нашите две ръце търсят изгубеният ми. През коя година е последното издание на Златния Орфей? Елена? 1990-та. Грешен отговор, Елена. Втори и трети шанс. Боби и Дейвид. Дейвид. 1991-ва. И 91-ва е грешен отговор. Боби. 1993-та. И това е грешен отговор. Годината е 1999-та. А знаете ли кой печели тогава първа награда? И той стои пред вас. Благодаря ви. Сега, като гледах този материал, изведнъж някакво дежавю ми се появи в главата. Празен салон. Така изглеждаше и залата на Народния театър миналото година по времето на концерта за българската Коледа. На место публика, на няколко стола, бяхме сложили фото си, за да си представим, че все пак има пред кого да се представяме. Има пред кого да покажем нашето творчество. Продължаваме напред. Останаха един въпрос за фестивали и цяла сфера недокосната. Много искам да видя какво стои за фестивали за 80. Ах, морето! Ах, морето! Мен остава! През коя година е създаден фестивалът Песни за морето Бургас и неговите трудови хора? Боби? 1983. Не е това верният отговор, Боби. Дейвид и Елена, втори и трети шанс. Дейвид? 1970. Не мога да ти дам те 80 точки. Това не е верният отговор. Елена, всичко е в твоя ръце. Не знам верния отговор. Ще налучкам по средата да ги срещнем. 80-та. 80-та? Да. Само ще кажа, че този фестивал се наричаше Малкия Орфей. Златния Орфей е създаден 1969 година. Кога ли е създаден Бургаския конкурс? Верният отговор е 1973 година. През 1990-та, между другото, фестивалът е временно преустановен. 6 години по-късно отново се възстановява и започва да се провежда под името Бургас и морето.
Да видим какво се случва с временното класиране, преди да докоснете последната сфера. Последните три въпроса във втори кръг. Боби е начало с 185 точки. Следван от Елена на второ място с 115 точки. Дейвид, 20 точки са в твоята банка. Но очакват ви още ни 160 точки. Всичко е възможно. Така че отново Боби е на ход. Пустите у нас за 30. Виждате какво се е носило тогава, какво е било модерно. А както и не кой да е на кадрите, а самата Катерина Евро, която показва новата колекция. Така, доста любопитни кадри. Знаем, доста пъти следим модата от това време, че някои неща са си актуални и до днес. Видяхте отказ от представяне на новата колекция Есензима 8.3 на DSO Валентина. Какво означава съкращението DSO? Елена? Не съм сигурна, ще рискувам. Дамско спортно облекло. Добър е опит, но неверен. Втори и трети шанс, момчета. Боби? Държавно стилово обединение. Стилово обединение. Интересна комбинация. Топличко, но и това не е верен отговор. Дейвид, най-младият участник, може би ще даде верен отговор. Какво ли означава ДСО? Не, не мога да се сетя. ДСО означава Държавно стопанско обединение. Такива обединения се създаваха едно време, за да се подобри ефективността на предприятията от промишлеността. Идеята беше да се централизира управлението на цели промишлени подотрасли. Боби? Посвета и у нас за 50. Една жена, която целият свят почита заради нейните усилия за по-добрия живот на болните. Виждаме сега и тези истина исторически кадри от 1979. Let us all together thank God for this beautiful occasion. В коя държава с държавни почести е погреба на майка Тереса? Боби? Албания. Защо мислиш така, Боби? Мисля, че тя е албанка. Тя наистина има албанско потекло, но не е погребана там. Грешен отговор. Втори трети шанс. Дейвид и Елена. Елена. Италия. Ти защо мислиш така? Заради ордена, в който е работила, мисля, че беше италиански. Орден на милосърдието. Да, орденът на милосърдието, на мисионерите. Той е католически орден, но не е и Италия. Дейвид, къде ли е погребана майка Тереза с почести? Ми, да кажем, Испания. Много си далече. Майка Тереза умира в Калкута през 1997 година. И тя е погребана точно там, в Индия. Иначе, тя е родена в пределите на Османската империя и по-точно в Скопие. И е призната за блаженна дори от Римо-католическата църква. Папа Франциск през 2016 година я обяви за светица. Да видим какво се случва с временното класиране. Един въпрос преди края на втори кръг. Отново Борислав е начало с 185 точки, следван от Елена на второ място 115 точки. Дейвид, 20 точки в твоята банка. Приятелю, едни 80 точки чакат. Но дори да ги вземеш, приключваш играта след края на втори кръг. Но къде ще отидат те 80 точки? Естествено ще разберем веднага след рекламите по Националната телевизия. Останете с нас, връщаме се след минутка. И след рекламите остане един единствен неотворен въпрос. За цели 80 точки в сфера по света и у нас. Дали Елена ще ги грабне и ще влезе с доста добър резултат в трети кръг? Или Дейвид ще ви ги открадне, за да си тръгне достойно с едни 100 точки в своята банка? Или Боби пък ще увеличи разликата? Ще разберем след видеоматериала. Името Сингапур произхожда от санскрит и е съставено от думите Синга, което значи лъв, и Пура, а това е град. С други думи, лъвски град, това е изтеглянето на британските войски. През коя година Сингапур
обявява независимост. Поби? 1965. Браво! Тези 80 точки влизат в твоята банка. Откъде знаеш този отговор, Боби? Бил ли си там? Не, много ми е интересна историята на Азия и покрай романи, които съм чел, започнах да чета малко повече. Какво ще знаеш за Сингапур? Не много, за съжаление. Тук му разравям повърхността на това, което мога да науча за Сингапур. Много интересно, нали? Да. Такива тайни крие историята на Азия. Боби и Елена са нашите финалисти в трети кръг. Дейвид, какво не ти достигна, за да се пребориш за участие в трети кръг? И преди всичко знание, на моменти бавна реакция и нерешителност. Аз все пак ти благодаря, че имаше куража да дойдеш при нас. Много ви благодаря. Успех на участниците и всичко най-добро. Изпращаме те с много големи аплодисменти. Благодаря. Най-вече се радвам, че участвах в предаването. Искаше ми се да спечеля повече точки, но на моменти закъснявах с отговора, на други просто нямах достатъчните знания. Борислав определено има тези качества, които на мен ми липсват. Това е решителност и бързина. Но мисля, че Елена има също достатъчно знания, за да му се противопоставя. А ето ги сферите за днешния трети кръг. На бойното поле. Дъжд, злато, Венеция, юни и кръгове. И така, Еленка, какво избираш за теб и защо? За мен избирам Венеция. Чудесно. Ходила ли си там? Да, преди много години. За Боби избирам на бойното поле. Дали е ходил Боби войник според теб? Не знам. Трябва да го питаме. Не. Но, първо да видим ти как ще се справиш по каналите на Венеция. Твоята първа минутка в трети кръг започва сега. Как се нарича главната пътна артерия на историческата част на град Венеция? Канале Гранде. Правилен отговор. Каква форма на управление е имал град Венеция през средновековието? Следващия. Пас. За най-добър режисьор на кинофестивала във Венеция се връчва наградата Сребърен. Пас. Италиански композитор, който е преработил прочутото Адажио в сол минор, се нарича Томазо. Пас. Карло Голдони е написал над 200 пиеси, сред които е Слуга на двама. Господари. Правилен отговор. Покрит или открит е моста на въздишките? Открит. Грешка. Покрит. Какъв е по професия Тициан? Художник. Правилен отговор. Името на венециански художник и на предястие, приготвено от тънко нарязани мезета. Пас. На кой площад се намира базиликата Сан Марко? На площад Сан Марко. Правилен отговор. Твоята минутка изтече. Трябва да се стегнеш в следващите рундове. Ето ги останалите въпроси в твоята сфера. В сражение, срещу кой български цар е участвал дожът Енрико Дандоло през 1205 година? Срещу цар Калоян. Каква форма на управление е имал град Венеция през средновековието? Република. За най-добър режисьор на кинофестивала във Венеция се връщава наградата Сребърен лъв. Италианският композитор, който е преработил прочутото Адажио в сол минор, се нарича Томазо Албиньони. Името на венециански художник и на предястие, приготвено от тънко нарязани мезета. Сигурен съм, че си го пробвал. Абсолютно сигурен. Карпачо. Доволен ли си от играта си? Не особено. Но да видим какъв ще е неговият отговор на бойното поле. Готов? Да. Твоята първа минутка в трети кръг започва сега. В кой град е извършена атентата на 28 юни 1914 година? Сараево. Правилен отговор. На кой фронт няма нищо ново според заглавието на романа на Ерих Мария Ремарк? Пас. В Балканската война България, Сърбия, Гърция и Черна гора воюват с... Османската империя. Правилен отговор. През коя година е сключено първото Чаталджанско примирие? Пас. Кой води византийската войска в битката при Ахелой? Пас. Кой поет пише «Ще си отида от света, тъй както съм дошъл, бездомен»? Яворов. Грешка. Дебелянов. Кой български войвода се среща с Гарибалди и участва в Критското въстание? Петко войвода. Правилен отговор. Коя война слага край на Втората Испанска република?
паса. На територията на коя държава се намира Ел Аламейн? В Марокко. Грешка. В Египет. Фолкландската война през 82 година се води между Великобритания и... Аржентина. Правилен отговор в последната секунда. 4 верни отговора и то в сфера, която Елена ти предложи. Даде и няколко грешни, но може си го позволиш, разликата ви е голяма. Ето ги останалите въпроси. На кой фронт няма нищо ново? Според заглавието на романа на Ерих Мария Ремарк. На западния фронт нищо ново. През коя година е изключено първото чаталджанско примирие? 1914. Хайде, нека да е 12. 1912. Кой води византийската войска в битката при Ахилой? Роман Лакапин. Лъв Фока. Коя война слага край на Втората Испанска република? Гражданската война в Испания. Точно така, Испанската гражданска война. Доволен ли си от играта си? Не. Малко успя да те затрудни, Елена, но да видим какъв ще е нейния втори избор. Всичко отново е в нейните ръце. Кръгове за мен, злато за Боби. Защо избра кръгове, Елена? Какво предполагаш, че има в тази сфера? Може би роднински кръгове, може би, не знам. Добре, да видим какви са тези кръгове. Твоята втора минутка започва сега. Колко на брой сфери има в първи кръг на предаването Последния печери? 4. Правилен отговор. Кой български писател е автор на приказката Житената питка? Пас. Цветовете на олимпийските кръгове са син, червен, жълт, зелен и... Бял. Грешка. Черен. Под кой орган у човека се появяват тъмни кръгове обикновено от преумора? Под очите. Правилен отговор. Незначителен, нищожен човек се описва като кръгла... Нула. Правилен отговор. Божествена комедия описва пътуването през кръговете на Ада, Рая и... Чистилището. Правилен отговор. Как се нарича кръгът от светлина, който обгражда главите на светците? Ореол. Правилен отговор. Кой от посочените писатели не влиза в литературния кръг мисъл? Славейков, Яворов, Вазов. Пас. Хора с каква професия са герой във филма на Стефан Комендарев? В кръг. Твоята минутка приключи. 5 верни отговори, Елена. Не е лошо. Можеш и по-добре. Ето ги останалите въпроси. Хора, от каква професия са героите във филма на Стефан Командарев в кръг? Това са полицаи. С какъв кръг се сравнява безисходна ситуация? О, магиосен кръг! Кой български писател е авторът на приказката Житената питка? Ангел? Караличев. Караличев. И последен въпрос в твоята сфера. Кой от посочените писатели не влиза в литературния кръг мисъл? Печо Славейков, моля? Може би Вазов, не съм сигурен. И точно така, Вазов не влиза. Славейков и Яворов са в този кръг. Доволна ли си от играта си? Не, можеш. Ще видим сега, Боби, колко злато ще успее да си събере. Твоята втора златна минутка започва сега. Слабо или силно химически активен елемент е златото. Слабо. Правилен отговор. В Северна или Южна България се намира село Златна Панега? Северна. Правилен отговор. Златото може да бъде разтворено в смес от азотна и солна киселина, която се нарича царска? Пас. Какво представлява ауреусът? Пас. Пиритът е съединение на желязото, което е известно още като златото на? Бедните. Правилен отговор. Кой е най-южният град в България? Мелник. Грешка. Златоград. До кой манастир продължава екопатеката, изградена от село Златолист? Пас. Какъв е цвета на злато? Жълто. Правилен отговор. Продължете текста. Злато моме, злато джанам, ти златна ябълко, злато моме орехова. Пас. Как се нарича стандартът, при който стойността на парите съответства на определено количество злато? Номинал. Грешка. Златен стандарт. Минутката ти изтече, Боби. Ето ги останалите въпроси. Златото може да бъде разтворено в смес на азотна и солна киселина, а това се нарича царска вода. Какво представлява ауреусът? Това е монета от древния Рим. До кой манастир продължава екопатеката, изградена от село Златолист? До Роженския манастир. И последният въпрос в твоята сфера. Продължете текста. Злато моме, злато джанам, ти златна ябълко, злато моме, орехова... Шум. Сянка! Как шума, Боби? Добре, че не опитах. Я да видим какво се случва преди последните спринтове. 50%.
215 за Боби, също 105 на Елена. Но отново всичко е в ръцете на Елена. Виждал съм всякакви обрати, мила моя. 100 точки разлика не са кой знае колко. Така че, какъв е твой последен избор? За мен е дъжд, за Боби юни. За теб викаш да е дъждовно, пък за Боби да е вечно лято. Добре, взимай чадъра, Елена, и да тръгваме под дъжда. Твоята последна минутка в днешния епизод започва сега. Кой български писател пише? Вали, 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 напои хубаво майката земя, па дух на тих ветрец. Яворов. Грешка. Елин Пелин. С кое друго име е известен Саламандъра? Следва. Пас. Връхна дреха, направена от непромокаем материал, която служи за защита от дъжда. Дъждобран. Правилен отговор. В коя община се намира село Дъждовник? Пас. С какви уреди се измерва количеството паднал дъжд? Пас. Кой е единственият континент, на който не вирее дъждовния черви? Антарктида. Правилен отговор. Кой изпълни хита Singing in the Rain в едноименния мюзикъл? Грешка. Джин Кели. Към кое семейство животни принадлежи морския дъждосвирец? Пас. Дъждовните облаци биват слоести и... Купесто дъждовни. Правилен отговор. Довършете текста. Дъждът вали, вали преди пълзи и дълго дращи по... Стъклата. Твоята минутка свърши. Стъклата е верен отговор. Но след бипа за жалост. Елена, ти приключваш с 115 точки в твоята банка. 185 точки са в банката на Борислав преди да е спринтирал последната си минутка към, може би, своето резолвация. Но ето ги останалите въпроси. С кое име е известен Саламандър още? Дъждовник, Елена. В коя община се намира село Дъждовник? Община Крумовград. С какви уреди се измерва количеството паднал дъжд? Дъждомер! И последният въпрос от твоята сфера. Към кое семейство животни принадлежи морският дъждосвирец? Към клас птици дъждосвирци. Да видим обаче как ще се справи с финалния си спринт Боби. Готов ли си за юни? Готов съм. Твоята последна минутка, вероятно към следващата ти победа, започва сега. На коя главна римска богиня е наречен месец юни? Просто. Славяните са наричали месец юни с името на... Животното жатвар, което е вид? Бръмбър. Правилен отговор. Какъв е по професия Джун Йошида? Пас. С каква вода измиват лицата си мумите и еньовата буля в обичая еньова буля? Пас. На 13 юни 1842 година британската кралица Виктория прави първото си пътуване с... Пас. На 21 юни 2000 година учени от НАСА съобщават, че на повърхността на Марс е открита... Вода. Правилен отговор. На коя дата е роден цар Симеон II? Пас. Каква зодия е човек роден на 30 юни? Близнаци. Грешка. Рак. На 22 юни 1675 година краят на Англия Чарлз II основава обсерваторията в... Гринвич. Правилен отговор след бипа. И днешният победител отново се казва Борислав. Трикратен шампион в последния печели. Трудно ли ти беше? Да, беше трудно. С толкова знаещи участници и с темите, които трябваше да отговарям в трети кръг. Елена също ме затрудни. Тя самата знае доста. Елена, ако му беше дала тази сфера в началото, юни, може би сега резултата щеше да бъде малко по-друг. Но, знае ли човек, какво ви е приготвил компютъра? Ето ги и останалите въпроси в твоята сфера, Боби. По времето на кой римски император апостол Петър е разпнат на кръс? Това става по времето на Нерон. На коя главна римска богиня е наречен месец юни? На Юнона. Какъв е по професия Джун Йошида? Той е готвач. С каква вода измиват лицата си мумите и еньовата буля в обичая еньова буля? Вероятно от трусата. С мълчана вода. На 13 юни 1842 година британската кралица Виктория прави първото си пътуване с влак. И последният въпрос за тази вечер. На коя дата е роден цар Симеон II? Не знам. 16 юни 1937 година. Доволен ли си от играта си, Боби? От играта, не от резултата, да. И всъщност това е по-важното. Да.
ти пак успя да запазиш лидерството си в тази игра днес. Елена се опита да те подхлъзне на 2-3 пъти и запази самообладание. Елена, благодаря ти. Прекрасна игра направихте. Какво според теб ти попречи да се представиш по-добре? Боби е много ерудиран. Има познания в много области. И е доста бърз. С бутона. Не стига, че е умен, не стига, че е бърз. Знаеш ли, между другото, кой му е помогнал с бутона? Не. Неговия малък син. Направил му един бутон в къщи от кутийка от крем, за да тренира тати. Да. Ето, виж и какви малки тънкости има тук. Така че, Еленка, аз ти благодаря, че беше при нас. Ти вече си част от последния печери. Пожелавам ти много сбъднати мечти от тук нататък. Благодаря. Радвай се на живота, обичай и бъди обичана. Благодаря. Изпращаме те с аплодисменти. Нямах тактика, играх по женска интуиция. Не знам доколко се получи. Дадох максимално от себе си, сферите ме затрудниха. Е, Боби! Първа, втора, трета. Три е хубаво число. Не е лошо. Как те посрещнаха вкъщи след втората победа? Ами, много радостни бяха и беше много приятно. Посрещането вкъщи може би е най-приятната част от цялата игра. Представям си как ще посрещнете и тая вечер. Да. Нали? Да. Така че няма защо да губиш време, Боби. Поздравявам те още веднъж за твоята победа. Следващия епизод твоята синя банка отново те очаква, защото нашето пътешествие продължава. Докъде ще стигнем, от теб зависи. Да. А сега е време за празнуване. Златният олимпийски шампион в дисциплината последния печели. Днес той се казва Борислав. Той спечели заслужено, а това е резултат от труд, полаган цял живот, дами и господа. Ако искате да сте на негово място, знаете коя е първата стъпка. Попълнете анкетната карта на сайта на Българската национална телевизия. Аз съм Орлин Горанов и ще ви очаквам тук при мен. Пожелавам ви да сте богати на приятели и емоции.